Уважаеми дами и господа, братя и сестри, днеска много говорим за политика. И това е нормално. Особено в този ден, когато ние намерим начин да определим най-верния тон, най-точната оценка за възродителния процес и това, което вие направите тогава. Гени Романа и Добруджа. Тогава се дадахте сметка, че потъпкването на правата и свободите на човека не може да покрие цената на живота. Казахте стоп и не е само с поетично слово, не е само с намерение, а застанете срещу танковете, автоматите. И аз използвам този ден винаги да се поклонят дълбоко пред вас. Благодаря ви много. Преди няколко дена, или може би преди седмица, Исперих като община имаше много важен празник. 50 години от обявяването на Исперих за град. Аз ви пожелавам след 50 години целият ден роман да има такава роля в Европа, както в момента ДПС има глас и роля в България. А нашата роля е, когато мълчим, също говорим. Когато кажем нещо, по принцип винаги има скандали, но проблемите се решават. Затова са прави колегите, че без ДПС, без права и свободи като темел на демокрацията, нашата страна Република България не може да има ясно бъдеще. Не може да има ясна визия за развитие в европейското политическо, икономическо и културно пространство. Това е много важно да го разберете, уважаеми брати и сестри. Аз няма да ви говоря за политика. Въпреки че днеска, именно от гледна точка на този наш тежък глас в българската политика, в българската най-нова история за изграждане на демокрация, всички журналисти очакват аджеба какво послание ще има ДПС към своите избиратели, към международната общност, към Европа и каква стратегия задава за следващите месеци, следващите години и така нататък. Аз искам на човешка реч да ви кажа нещо много важно. Нашата роля е толкова голяма в най-новата история на България, че не може да се напише тази история без отчитането на голямата фундаментална роля на ДПС в изграждането на темелите на демокрацията. Това е толкова важно, уважаеми дами и господа, че този лозунг, въпреки че господин Башев е прав, че трябва да има ДПС като първо изречение. Няма нужда. Нашата дълбока философия е борбата за правата и свободите на човека. Нашата воля за свобода, за права, вашата роля, вашата огромна воля е темела, истинската енергия на ДПС. И това е моето послание и към журналистите, които сигурно чакат някаква съвсем конкретна оценка как управляващ ще се справя с кризата. Е именно тази голяма енергия, която вие имате и която зареждате всички нас. И затова ние това място е като магнит. Всяка година се събираме, взаимно да се заредим, взаимно да си видим визията за бъдещето. Защото kökenlerimiz o kadar derin, güçlü ki yaşamdan başka, hayattan başka şansımız yok. Bunu lazım anlarsınız. И съм убеден, че нашите деца, новото поколение, с този влак, който уверено пътува за Европа, ще се чувстват
по съвсем друг начин в европейското политическо жизнено пространство. Аз ще пожелавам много здраве. Hepinize teker teker çok başarılar diliyorum. Защото без тази ваша енергия, без тази воля за живот, която вие ни давате, която ние всички заедно, няма бъдеще, няма сигурност, няма права, няма демокрация и това е нашия основен капитал. Благодаря ви и бъдете живи и здрави. Само добро, Левсенс!